Здравейте! Вие зрители! Вие хора! Вие хора! Знаете, ще започнем малко така по... Интересно. Хората са едни търсещи същества. А едни търсят подвола теле, други търсят левия чорап, трети търсят квартири, четвърти търсят себе си. И като казвам търсят себе си, не, нямам предвид Нели от Търси се. Тя знае къде е. А де си Радева, която е тръгнала да върви пеша по пътя към Сантьяго де Компостела. Жената на президента. Вижте! Вижте за какво ви говоря и за това нейно пътешествие. Как така? Една публикация твърди, че освен първата дама и охранител от НСО е тръгнал да търси себе си. За наша сметка. Ще кажете, откъде на къде охранител ще ходи по камино с Деси Радева? Е как? От Сен-Жан-Пье-де-По до Сантьяго де Компостела. Филигримска шегичка. Браво! Сега, истината е, че първата дама по закон има право на охрана от НСО, обаче, ако има конкретна застрашеност за нея. Та, логичният въпрос е, кое може да бъде толкова опасно на един поклоннически път, по който вървят пилигрими, Деси Радева и един охранител от НСО в добра форма? Нека да видим. Дълъг път, време за мислене, време за разговори, приказни вечери, те охранител в добра форма. Има вино, има паея, още вино. Споменах ли, че охранителят е в добра форма. Доста добра форма. Погледите се срещат. Общи спални, общи бани и, и един охранител в добра форма. Румане, сещаш ли се какво искам да ти кажа през цялото време, бе, човек? Разбираш ли? И ти си в добра форма, той е млад. Това е идеята. Но има и съвсем, да. Друга реална опасност, тук не се шегувам. Напротив, шегувам се. Пришките и мазолите по краката. Поклонниците могат да изберат как да извървят този път. Пеша или на колело. Заради огромната опасност от пришки, ужасна дума, и мазоли по краката, навярно Десислава Радева е решила да изврви този път на НСО. И тя и без това ни се качва по главата постоянно. Така че, и докато тя търси себе си по пътя на пилигримите, представям си и Румен Радев какво ли прави, знаеки, че жена му е на 2000 км. Ще ви го представя и на вас. Изживява, изживява втора криза на средната възраст. Втора криза, защото Десислава Радева му е първата. И далеч не е това единствената новина за президентската институция, която ще ви разкажа днес. Вижте, някой предлага апартамент в София и е използвал за снимка самото президентство. Причината да го прави е, че наистина там се предлага апартамент, но той е в комплекса, а не както си го представяте да си пиеш кафето до портретите на Желю Желев и Георги Първанов. Топ, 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 топ локация! Три удивителни, цената е 600 000 евро и за тези пари, като се прибера в този апартамент, Десислава Радева трябва да ми каже, арбе, кое време стана вече да се прибираш толкова късно? Не искам да подбивам бизнес начинанието на брокерите, но апартамент на президентството най-много има мъз да си го купи за тъшак. И под прозорците всякакви хора да ти викат оставка, никакъв шанс да паркираш и какво като има метро. Това метро е гадно, защото те води до Овчо купел, до Беле, до Дружба. А метрото в Овчо купел, Беле и Дружба е много по-хубаво, защото те води към центъра. Тази смешка също струва 600 000 евро. По принцип, вижте, искахме днес да имаме хубав и смислен финал, обаче... Ако видеото ти хареса, натисни палеца нагоре. А за да си сигурен, че няма да пропуснеш нищо от шоуто на Николао Цитиридис, натисни бутона Subscribe и удари камбанката. И още нещо много важно. Целите епизоди на шоуто можеш да гледаш отново и отново на BTV+BG. Шоуто на Николао Цитиридис. От сутрин до вечер. Винаги.